Здравейте, в това видео ще покажа как се работи с модула за подово отопление. За да ни е активен и да може да правим подово, трябва да сме на горното меню AutoNet и съответно подово отопление. След което всички помещения, които ще се отопляват, трябва да ги очертаем с затворена полилиния. Много е важно тук да кажа затворена, защото ако не затворим полилинията, програмата няма да ни направи, да ни изчертае съответните серпентини. Влизам, аз се го правя от бързия бутон PL, Polyline, натискам Enter, влизам в полилинията и съответно си очертавам помещението, което искам да сложа серпентини. Сега, когато съм на последната точка, за да затворим полилинията, или натискаме C и даваме Enter, с което ще затворим полилинията, или ето тук има едно меню, което ни излиза затваряне. Натискаме затваряне и автоматично ни се затваря полилинията. Следващата стъпка, която трябва да направя, е генериране на чертеж. Отивам на командата генериране на чертеж. Съответно, програмата винаги следвам долу какво ми пише: изберете затворена полилиния. Избирам затворената полилиния, тя ми става активна. След което програмата ми пита извито или бифилярно. Сега, бифилярно е типичните серпентини, които се правят. Извито, за да не се чуете, просто ще го демонстрирам. Ако случайно някъде се налага да се изобразява по този начин подовото отопление, натискаме извито. Съответно, програмата ме пита определете входяща точка. Давам една входяща точка. После ме пита за изходяща точка. Давам изходяща точка. Програмата ме пита определете разстоянието от страни. Това е разстоянието от стените на тръбите. Давам му да речем 10 см. 0,1. Програмата работи в метри. Много е важно това да се знае. После програмата ми казва какво е разстоянието между тръбите. Давам да речем отново 10 см. И определете радиус. Тук не пипам нищо. Натискам Enter. И виждате как програмата си прави. Сега това помещение, понеже е 47 квадрата, програмата го хваща като едно помещение и ни дава, че тук имаме 409 метра тръби, което естествено всеки практик и инженер вече си го разбие, в случая примерно на 4 и така ще подреди серпентините. Нека да покажа сега по-използваната графика. Отново отиваме на генериране на чертеж. Отново следваме същите стъпки. Програмата ми казва изберете полилиния. Избирам полилиния и тук вече давам бифилярно. Когато дам бифилярно, вече отивам. Аз тук съм си дал двата изхода, които ми са през 10 см. Предварително съм си ги заложил. Давам единия, давам изходящия. И съответно отново от програмата ми пита на какво разстояние от стените да се намира. Казвам на 10 см. Сега тук вече давам просто Enter, за да започна от входа и от изхода, изчертаването на графиката. И съответно радиуса отново натискам Enter. И виждаме, че програмата ни изчертава серпентините, като отново ни дава и общата дължина, която в случая е 77 метра. Тук отделно вече, ако искаме да се заиграваме, за да покажем наистина визуално и естетически как не се свързва мрежата, или евентуално ако искаме да изчертаваме аксинометрия, вече трябва ръчно да отидем на фасонни части. Сега няма да го правя, защото това съм го правил в двутръбните инсталации, в клипчетата, в енколите. Тук вече си избирам типа колекторна кутия, която искам да ползвам. Съответно идвам тук, ако ми е с 4 изхода, отивам, давам, поставяме някъде, където ще се намира и вече почвам да свързвам евентуално с захранваща тръба,
от тук, така, към единия изход и винаги тук работим с наповете, разбира се, единия, другия изход и така към всеки един вход и отделно трябва да се сложи един колектор за всеки един изход, ако искам графически да го представя. Това е с изчертаването. Следващото, което ще покажа, е изчисленията на самото подово отопление.